Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Assassin's Creed Origins и продължаваме с играта. Освен това не забравяйте, този клип достига до вас благодарението на ZoneBG. Може да използвате нашите промокодове, ако желаете. А сега да започваме. Така, време е да потренираме с лъка. Като цяло винаги съм мразил лъковете, но пък тук ще се наложи да ги ползвам. Бум! О, колкото повече задържам, толкова по-силно удрям. Това е яко. И ми показва даже колко кръв ще му сваля. Пум! Имам обаче още 3 стрели, това е лошо. Скоро ще ми свършат и трябва да намеря начин да се здобия с още. Uh-oh. Идват за нас. Бързо. Абе я. Той е па. Лъжци, долни. Казаха никой да не излиза от къщата жив. Ама ние пък не сме в къщата. Ха-ха. Nick, you will find my letters and burn down my place. I will be executed. Сега ще ги унищожим. Kill the soldiers. Много ясно. Watch out. What's that? Who's there? Keep low. Ела. He is getting too close. Не ми дава да се движа, защо? Hey. Имаме take down. О, това даже е на забавен кадър, кръц! Лутваме го! Чайте главичката. Бум! Хе-хе-хе-хе! Чакай! Искам да го лутна! Добре, де. Защо не откривам другите? Оу. Уисъл. Аз не искам да ги уисълвам, аз ще ги тейк дауна. Чакайте да вляза в храстите, за да не ме видят. Така. Сгръб ли си, брат? Ела тука! Няма да разберат откъде им е дошло. Той има 3 стотинки, супер. Няма да си хъба стрелите, аз ще ги убивам така. Че така или иначе няма много стрели. Бум! О! 2 стрелички. Кой остана? Тук вътре. Може ли да вляза тук? Не. По стълбата? Хайде катери се. Чакай, може ли да се качи по стълбата? Не. А мога бе. Штрак! Ще ми дадеш ли нещо? Не. Офе ми. Мисля, че очистих всички. Да. I told you these naked idiots do not care. Говори ми на гърба. Супер. Бъгна. Come upstairs. Какво ли още ще ни се случи? Още щях да го скипна без да искам. Свитъци? I tried to help everyone, but it is more than I can do. So you are telling me you do not have the powers of a god. But the real problem is that man you want to kill. Majunimon. The people were hopeful when he first arrived. Surely things would improve. We soon learn the truth, actually. Гледайте къде го удря. Еба ти гъдняра. I fear for the safety of your family, priest. I will move them to a more secure area. That is the man you're up against. Медунам, нум, лалам, бърках му името. Много тъпи имена има, честно, ама...
and he is surrounded by the finest soldiers. I do not care. Ще го убием! Абе няма да умра, бе! Тихо са! Хм! I can make that myself. Weapons are more difficult. The soldiers took everything in the village. I will talk to the blacksmith. Yes, Benipe can certainly make something for you. Or Senu can help you find what you need. Абе спокойно! Senu? Senu is alive. Look who is coming! Senu, old girl! In fine form! Ще си имаме ястребче или там каквото е. Пиленце. Така ли ще го викаме? А! Не ми аж ушите, бе! И той има като моята вена, точно там. Ето ги нашите квестове. Започваме с този. Имаме мейн, който обаче съджестът левел 5, така че ще почака малко. Да видим гира ни какъв е. Тъй. Хънтинг бол, имаме само този. Мелето обаче, тук имаме 41 демидж в секунда. Ох, чакай, преместих на абилитата, малко избързах. Имаме мейс, който... е по-гаден от нашето оръжие. Щитът ни е този, маунт, имаме камилка, аутфит, имаме само този. Тук имаме крафтинг, може да си направим брейсър. Това ще ни дигне крафта, това ще ни дигне демиджа. Еми предлагам да си направим и двете, понеже така или иначе изоставаме с нивата. Така да интеракнем. Оу! Имаме нови квестове. Добре, приемаме всички. Gear up! Ето това. Добре, да се вземем с него. Да. Сега трябва да отида натам. Как да се кача обаче? Я, по къщата, моля се по катерия. О, мога. Добре, че съм Тарзан. Мале! Трябва да се кача горе на това. У. Това ще бъде страшно. Така. Ами. Да отидем. Нагоре. Абе, това е много високо, после как ще сляза? Ей, лей. Така, станахме нашето пиленце. И сега, а, ето натам имаме някакъв материал, бронз. Там е някой, който го... О! Е, това трябва да е нашето. Така. Там имаме ледър. Друго какво? Ето на там също имаме ледър, но това е доста по-далеч. Там също и... Да. Това пиленце може да бъде много полезно. Еба с якото. Тук какво имаме? Я да видим. Транспортинг... И... Да, аз си маркирах. Чакайте. Ето това там. И сега да се махаме от него и да отиваме нататък. Направих нещо и ми даде 100 XP. Сега... как да сляза тук? Моля, скоча. О! Добре, че беше това. Ами... Така... Да си викна камилката. Да се качвам и да потеглям натам. Както виждате, малко е далеч, но ще стигнем. Ето че стигнахме и сега... А! Ето тия животни, може би. Ами... Да убием някой от тях пък. Кръц, едно загина. Трябва да ги лутна. Ох, фак, ама... Те са много бързи, бе. Гадинки такива. Къде умря? Аха, ето. О, взех едно. Чакай, бе, не се гмуркай. Ех, намокрих се. А така, изтръскай се хубаво.
Ах, много са бързи, добре. Трябва да убия 5 от тях. Какво тук трежър ли имаме? Стойте мирно. Абе, аз не моля да ви накълцам вас, бе. А, гадини мръсни. Ще бягате. Стой тука. Точно тази деца ми е маркирал, остана жива. Уу, как скачат. Пасиганите. Спипахте. Спипахте. А така, не можеш да ми избягаш. Още едно ми остана само. Къде да те намеря теб едно единствено? Вуаля. Еми. Така. Сега ще можем да си подобрим нашият гиър и като цяло крафта. Пум! Минахме си квеста, така че това може и малко да почака. Да видим кой е следващият ни квест. Ето това. Family Reunion. Той е на 380 метра, така че направо се захващам с него. Сочи ми да повикам Сено за малко помощ. Да намерим нашият таргет. Така. Да видим. Оп, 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 оп. Къде трябва да бъде той? Hold L2. А! Бум! Готово. Открихме нашата цел и сега трябва да се захванем с убийство ли? Какво трябва да направим? Сега ще разберем. Надявам се да няма обаче неприятели, пък ще видим. Оу! Светна ми в червено, така че предполагам, че ще имаме малко така. Тук може ли да се изкача? Добре. Оле-ле. Вижте го къде ме чака. Тук малко си издадох. Проблем. О, цериха ме! Абе, знаете ли какво се замислих? Стой, стой! Замислих се, че аз не съм си развил никакви абилитита и това го забравих. Така, имаме регенерация, която е много добра и ще си я лърна. Тук имаме Charge Heavy Attack, Parry, Air Attack. Имаме Arrow Retriever. Оу, оу, да. Not enough ability points. Аз колко ability points имам? Нула! Хво? Ами добре, поне имаме регенерация. Стой, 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 не ме виждаш. Само ти ли си? О, фак. Така. Мъртъв си. Лутвам те. Оу! Unlock. Хайде. Изчезвайте. Кери. Ти идва с мен. Бързо, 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 бързо да не ме видят. Ех, това не мога да го прескача. А, така, давай, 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 машина съм. Ху! Да не се наложи само да се бие с тоя. Че така, докато ми е на рамо, ще ми е малко трудно. Къде трябва да го откарам?
Олеле, това малко далеч. Добре. Оу, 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 оу. Видяхаме. Бързо. Може ли да залегна? Може. Камилката ме чака. Тук дали ще скоча без проблеми? Оу! Леле. Така, добре, изправям се. Газ. Хайде. Слагаме го тук. Качвам се. Не бе, чакай бе. Искам да се кача, не да го взема. А, прекрасно. И да потегляме. Добре, ето че почти стигнах. Сега само да го взема. Ела с мен сега. Бум. И да те оставя на това приятелче, което си оправя нивата май. Да видим какво ще случи сега. She lies here with her son and daughter. The entire family. Sadly, I see Terramoon also paid the price for his recklessness. I warned him that his rebelliousness would bring torment and suffering. But what happened? They saw the soldiers coming and hid in the cellar. But the soldiers burnt the house to the ground to teach everyone a lesson. Ah, I'm sorry. Put the body down there. They will journey to the Duat together. А той жив ли дето го носи изобщо, защото не виждам да мърда. Чакай, сега, къде е входа на това нещо? Фак, каква е та палатка, бе? Така, оставям те. И сме готови. Така. Сега. Оле, лопнах, имам още един ability point. Супер. Сега вече ще мога да лърна това с вземането на стрелите. Но преди това искам да видя какво друго имаме. Assassination XP. Дава ни бонус XP. Това е добро. Добре. А това беше... А хедшот за XP и... Ами предпочитам да си вземам стреличките, защото без тях съм загубен. Така. Да видим каква ще бъде следващата ни мисия. Water Reds. Супер. Вече имаме и това не в червено, защото до сега не беше в червено. Така. Пристигнахме. Сега отново трябва да използваме сено. И... Да открием нашата цел. Някаква мина. Къде е това чудо, бе? Оу. Оу, добре. Ето тук. Ами, да се захващаме за работа. Отново имаме някакви хора, които пазят. И ще стане по трудния начин, както винаги, но... Ние сме машини и ще се справим. Слизат по някакви стълби. Мале, това е като екстрей. Бас якото. Оу. Добре, първо ще трябва да се отърва от тия пичове. Един. Айде, не, хвани го. Двама. И то сега ще се качи и ще ме види сигурно, нали? Чакайте. Няма ли лут? Предлагам той да го гръмна. Няма да умре обаче. Оу! Сега стана лошичко. Не мога да се бия с вами едновременно!
Ох, фак! Добре. Лутвам. Не искам да ги киря. Имаме Dual Sword вече. Така. Ох бе! Много тъпо му удари. Така. Я да видим този наш Dual Sword поли е добър от сегашното ми оръжие. 50 damage per second. Ето това ми трябва. И ще бъде по-бързо сигурно. О да, доста по-бързичко. Но и по-късо за жалост. Но такова е. Така. Ами, на мен май само това ми трябва. Я да го... Не, всъщност, изобщо не е това. Той ме видя. Оу! Чакай, грешка. Какво стана? Чакай бе, аз го... О! Тук играта малко ме предаде. Ела ми сега бе! Спипахте. Тос не беше никак лесен, но успях да се справя и изпълнихме нашата мисия, макар и доста трудничко. Така, виждате сега, че на картата имаме опция за доста други мисии, но аз ще приключвам до тук, така че надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сетите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и боличите. Бай-бай!